ще наблюдаваме и представянето на Полша с обръчи и бухалки. След тях изключително интересния ансамбъл на Израел. Но нека първо видим полекините с музика от Последния самурай на Ханс Джимер. Съглася с вас, че в спорт, в който имаме традиции, сме една от силите в света. Действително, без да преувеличаваме. Наистина трябва да се обръща по-голямо внимание и похвално е, че въпреки това клубовете са пълни с... Клубовете, за които казахте, повече от 40, са пълни с деца. Те затова се откриват нови и нови. Знаете ли, точно така е. И това е благодарение на изключителната любов на треньорите. Аз съм присъствала на такива невероятни мероприятия в провинцията и не мога пак да не спомена тук, да използвам в ефира, да кажа на какво мероприятие присъствам в Мездра на Лили Николова, която там просто прави чудеса с малките деца. Целият град се включва в състезанието по художествена гимнастика за буквално едни бебета, които са облечени всички. Общината участва с подарък. Родителите участват с подаръци. Кмета участва с подарък. И превръщат едно нормално състезание за малки деца в един истински празник за целия град. Всички са толкова щастливи. Децата са като едни кукли, направени, целите обшити с паети, триката. На 5 годинки те разбират какво значи да се състезаваш, какво значи художествената гимнастика. Такива хора като тази жена и като много други в другите градове, в по-малките градове на България, където ние имаме много добри центрове, наистина имаме добри центрове, това е благодарение на ентусиазма и на любовта на тези хора. Ако няма тая любов, този ентусиазъм, това разбира се. Благодарение на тях, ето Майя Пауновска, която е в ансамбъла, в момента я гледате, че тя е от школата на Мездра. Едно фантастично дете, направено състезател със страшно много любов. Със страшно много любов и ентусиазъм. Това е, което трябва да се съхрани, да се поощряват тези хора, те да възпитават своите състезателки в любов към художествената гимнастиката, за да може да я запазиме. Вие не можете да се представите на какво съм присъствала в Русия и в Украйна, че това там е политика. Художествената гимнастика в тия две държави е политика. Путин е на всяко състезание, където играят руските гимнастички. Президента на Русия е навсякъде. Той ги награждава. То са тържества, празници, на които не може да си представите, само дето фанфари липсват. Какви награди държавни се дават на всичките тези жени, които работят. И за мен това не трябва да бъде нека не бъде разбрана погрешно, това не трябва да бъде отношение към художествената гимнастика, това трябва да бъде отношение към българския спорт. Защото единственото, което оцелява в този безумен и абсурден преход и срамен 18 години е българския спорт. Ние изнемогваме хората, които се занимават с спорт, буквално изнемогваме и кой каквото иска да си говори. И тук не ме интересува какво ще кажат хората от институциите, които ръководят.